Днес се задълбочаваме в жизненно важен аспект на здравето на сърцето, разбирането на сърдечната честота или така наречения пулс. Независимо дали наскоро сте диагностицирани с сърдечно заболяване или имате симптоми, или просто искате да задълбочите знанията си, това видео е за вас. Нека проучим какво може да каже сърдечната ви честота за вашето здраве. Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Аз съм доктор Шахин и съм кардиолог. Тук се говори за здраве и за сърдечни заболявания. Преди да продължим, искам да ви помоля да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката долу, за да не пропускате следващите важни и интересни видеа, които следва да качвам. И така, какво е сърдечна честота? Сърдечната честота, просто казано, е броят удар на сърцето ви в минута. Тоест, колко пъти сърцето ви се съкращава за една минута. Това е важен показател за здравето, особено за тези с сърдечни заболявания, но не само. И казвам не само, защото сърдечната честота може да се повлияе от много други заболявания и състояния, от индекса на телесното тегло, т.е. от това дали сте с повече килограми, и емоционалното състояние на човека. Проследяването на сърдечната честота може да предоставя ценна представа за здравето на сърцето ви, нивото на тренираност, т.е. дали извършвате достатъчно физическа активност в ежедневието и наличието на придружаващи заболявания. Нормалната сърдечна честота в покой за възрастни варира от 60 до 100 удара в минута. Според някои източници от 50 до 100, но общо казано от 50-60 до 100 удара в минута. Въпреки това, ако имате сърдечно заболяване, тези числа може да варират. От съществено значение е да разберете какво означава нормално за вас, тъй като може да се различава от човек на човек. Няколко фактора влияят върху сърдечната честота в покой, включително възрастта, нивото на тренираност, лекарствата и това дали имате сърдечно заболяване, като някакъв вид аритмия, например. Или пък извън сърдечно заболяване, например анемия, дисфункция на щитовидната жлеза или просто сте с температура. В този контекст, така наречените бета-блокери, които са обичайни и често предписвани лекарства за сърце, могат да намалят сърдечната честота, докато някои видове медикаменти, примерно за лечение на белодробни заболявания, могат да увеличат сърдечната честота. Ако трябва да изпаднем в малко повече дълбочина, има два основни критерия, които се гледат, когато стане въпрос за цялостното ви здраве и за това дали се очаква да имате дълъг живот без заболявания, в това число и без сърдечни заболявания. Единият критерий е физиологичен феномен и се нарича Heart Rate Variability или още HRV. HRV измерва вариацията във времето между всеки сърдечен удар. Това е маркер за способността на сърцето ви да реагира на стрес. По-високият HRV обикновено показва по-добро сърдечно-съдово състояние и устойчивост на стрес. И между другото, голяма част от смарт часовниците проследяват HRV и е хубаво да хвърлите едно око върху този важен показател. Вторият критерий е много елементарен, но подкрепен от доста проучвания и изследвания. Колкото по-надолу е пулсът ви в покой, в границата между 50 до 100, толкова по-здрав се очаква да бъдете. Това нерядко се постига с доста спортуване и затова голяма част от спортистите са с нисък пулс в покой. Някои добре тренирани хора могат по време на сън или в покой да са с пулс около 40 удара в минута. Имал съм пациенти с 35 удара в минута по време на сън, но дългогодишни спортисти. Естествено, че може да има и болестна причина за това, като например някои видове проводни нарушения на сърцето, които могат да са доста опасни. Затова ако сте свикнали да сте с нисък пулс, тогава е окей. Но ако сте с нормален или леко повишен пулс, изведнъж пулсът ви спадне до 40-50, вероятно нещо не е наред и е хубаво да се види незабавно. Знаехте ли, че съществува сериозна връзка между сърдечната ни честота, т.е. пулса ни, и продължителността на живота ни? По същия начин, пулсът ви в покой може да разкрие важна информация за бъдещето ви здраве. И когато говорим за пулс, стандартно говорим за пулса в покой. Множество изследвания показват връзка между ниския пулс в покой и увеличената продължителност на живота. Тук, естествено, обаче не говорим за болестните състояния, които могат да доведат до един нисък пулс. Средната сърдечна честота в покой обикновено е около 60 до 100 удара в минута. Ако се стремите към по-здравословен диапазон, той трябва да се движи около 50 до максимум 80 удара в минута. За тези в отлично здраве или тези, които се занимават с, примерно, активен спорт, ниската сърдечна честота в покой може дори да спадне до 40 до 50 удара в минута. Примерно, пулсът на Армстронг е варирал около 32 удара в минута. Забележете,
забележете, 32 удара в минута, докато този на Болт е бил около 33 удара в минута. По същия начин легендата в плуването Майкъл Фелпс поддържал сърдечна честота в покой около 38 удара в минута през цялата си професионална кариера. Естествено, че тук говорим за едни много сериозно тренирани спортисти и при нормалния човек такъв пулс понякога би бил асоцииран с болестни състояния. Според определени проучвания, ниската сърдечна честота в покой не само показва добра тренираност, но е асоциирана с увеличена продължителност на живота. Когато говорим за ниска сърдечна честота, най-често говорим за около 50-60 удара в минута. Другата крайност, пулсът близък до 100 или в повече може да увеличи риска от сърдечно-съдови заболявания и ранна смърт. От друга страна, симптоми като замаяност, задух или болка в гърдите, съчетани с необичаен пулс, изискват незабавна медицинска помощ. Ето един съвет от мен. За да имате добро сърдечно здраве, спортувайте. За предпочитане с аеробни физически натоварвания, т.е. такива, които ви карат да се изпотявате, да се задъхвате, карат пулса ви да се повишава и да ви е трудно да говорите докато спортувате. Такива спортове са тичане, колоездене, плуване, гребане и така нататък. Не забравяйте, че разбирането на вашия пулс е стъпка към по-добро сърдечно здраве и цялостно здраве. Ако пък от друга страна имате оплаквания като например сърцебиене, е хубаво да посетите кардиолог. Ако днешното видео ви е харесало, отново напомням да се абонирате и да харесате видеото и да го изпратите към ваши познати, на които би им харесало. Благодаря ви, че останахте до край. Останете здрави!